18-годишният сенегалски футболист Пап Абдулай Фал пристигна на летище София за проби в Левски. Младокът е играл до сега в 4-то дивизионен италиански клуб. Тази вечер нападателят ще се присъедини към лагера на Левски в Правец. Абдулай Фал няма европейско гражданство, което означава, че ще вземе мястото на чужденец в тима на сините. Bonjour, tu parles français? Oui, je parle français. Est-ce que je peux te poser quelques questions? Ok. Tu peux te... Ok. Tu peux te présenter d'abord? Казвам се Пап Абдулай Фал и идвам от Италия. Идвам тук, за да премина проби в Левски, София. На колко години си? На 18. През декември ще навърша 19 години. На каква позиция играеш? Аз съм нападател. Играя както отляво, така и отдясно, а също и в центъра на атаката. Каза, че идваш от Италия. Това означава, че си играл в италиански отбор. Кой е той? Играх в Локостро Вильо. Това отбор от коя дивизия? Може да се каже 4-та дивизия на Италия. Би ли повторил бавничко твоето име? Пап Абдулай Фал. Колко време ще останеш тук? Не знам още. Дойдох на проби. Ако нещата се получат, ще остана. Какво знаеш за Левски? Знам, че е голям отбор. Знам, че е най-титулуваният тим в България. Знам, че е играл в Шампионската лига. Надявам се да остана тук. Кой ти препоръча да дойдеш тук? Твоят менеджер ли? Да, моят менеджер. А той е француз ли или италианец? Не, той е българин. Казва се Диан. And glasses cool and shorts to last a week. Cheap flights, expensive hotels, cheap drinks, even cheaper girls. No strings attached in my world, Pinocchio's asleep. Currency and my passport for 7 days on the dance floor. I judge the bikini catwalk, jamming up on the beach. The night is where it happens. Strobe lights, lasers and actions. My hands in the air and clapping. Never catch me asleep. I'm going deep, deep.